те измести никой. Елисавета Багряна. Не те измести никой в тази къща. И столът ти е празен в моя кът. И в книгата ми никой не обръща. Листа недоизчетен този път. Не гледа в лятна вечер никой с мене, на прага седнал звездния екран. И никой не поема удивено букета рано сутринта набран. Когато зъзна, никой не намята с любов на плещите ми топъл шал. И в жега с витушка вода на лята не ми е нежно чашата подал. Минава пак година след година и сменя се сезон подир сезон. Върхлита буря свлича се лавина, от сняг или от плот се скълъшва клон. И видимо в дома тук няма нещо за тебе да напомня всеки миг. Ни някакви любими твои вещи, ни в рамка на стената твоя лик. Ти с въздуха край мене ме обгръщаш, в кръвта ми влязал твоя пулс топти. Не те измести никой в тази къща, в която всъщност и не влезе ти. Момичето. Дамян Дамянов. Обляко бе най-новата си рокля и стокчета под кротичкия дъжд прескачаше усърдно всяка локва, за да е чисто то пред оня мъж, когато то чакаше така отдавна. Но той не идваше и там навън оттекваха все тези крачки равни, като напевният дъждовен звън. Прошумоля измокрена коприна, прецапаха обувки през кълта и аз разбрах, че покрай мен премина най-тъжното момиче на света. Аз съм твоят вятър. Валю Йорданов. Красиво се подреждат ветровете, когато разтанцуват есента. Приличат на замислени поети над своята божествена съдба. Да събират мислите си в малко думи и красота да сътворяват с тях, а от създаденото вече чудо сълзи да се зачеват или смях. Просвирват своите ноти през листата, които като мисли ромолят, за да целунат с любов земята и да превърнат в злато този свят. А после, като букви ги разтилат, и всичко заприличва на роман, героите в който са красиво описани от Божия талант. Красиво се подреждат ветровете, изострят се след топлото море, усещат се, звучат, ала не светят, тъй както свети твоето лице. Когато те погаля по косата и топли думи като ти река, тогава аз съм само твоят вятър, а ти си златна като есента. Малолетните влюбени. Жан Превер. Малолетните влюбени се целуват и галят, опрени от тъмните двери на нощта, а минувачите ги заобикалят и ги сочат, мърморейки разни лоши неща.
Но те, старците, правят грешка много голяма. Там, където те сочат, онези ги няма. Там само трептящите сенки от тях, които ги карат с презрителен смях, негодование и завист и ярост пред толкова младост при тяхната старост, да скърцат със зъби и размахват юмрук, а самите те, младите, те съвсем не са тук. Те са не иде високо, в свят един друг. Те са станали вече един лъх, един звук, един блясък сред блясъка, ослепително нов, на своята първа малолетна любов. Цъфналата ръж. Робърт Бърнс. Идейки си запахтяна, вечерта веднъж, Джейни вир водица стана в цъфналата ръж. Джейни зъзне цяла, Джейни пламва изведнъж, бърза, мокра до колене в цъфналата ръж. Ако някой срещне някой в цъфналата ръж и целуне този някой, някого веднъж, то нима ще знае всякой, де, кога веднъж някога целувал някой в цъфналата ръж. На ръба. Никола Стоянов. Седнал човека на известния ръб и леко надникнал над земята с гръб. Безкрайно самотен, но никога сам. Попитал за края какво има там. Какво ще се случи, политаш небе? Главата ти потъва, бездънно море. Кога ще узнае? Кога ще умре? Дали или как ще се чувства добре? Извикал, изхвърлен от бездната той, но подхлъзнал се, паднал, настъпил покой. Вече знаел човека какво има там, но не можел да каже, защото бил сам. Никой не знае какво е живот, дали има някой на небесния пой, дали има нещо някъде там, никой не знае дали всъщност е сам. Върбица. Евтим Евтимов. Заклевала се е бреза Благуна на тъмен бор, че все ще го сънува, че ще звъни на него като струна, додето тази планина я чува. Заклевала се ябълка озряла, да чака дълго край гора зелена, за него да гори с усмивка бяла, от други гласове непроменена. Заклевала се е лоза змеица, че само тя гнездото ще му свие, а мълчалива, сгушена върбица, която за дърветата се крие, незабелязана, сама в забрава, едничка вярна, тя тука му остава. Никола Вапцаров. Прощално. Понякога ще идвам в съня ти, като нечакан и далечен гост. Не ме оставяй ти отвън на пътя, вратите не залоствай.
Ще влезна тихо, кротко ще приседна, ще вперя поглед в мрака да те видя. Когато се наситя да те гледам, ще те целуна и ще си отида.